Здравейте, аз съм Даниела Сечкова, а днес ще ви разкажа за микробиома. Вълнувам се, защото най-новите пробиотици PB Restore и PB Assist Plus са вече налични за нас в Европа. Знаеш ли, че твоят микробиом се променя с възрастта и колонизацията на стомашно-чревния тракт започва още от раждането? След този период на бурен растеж, твоят микробиом е в относителна стабилност до съзряването, но никога не остава статичен. Твоят микробиом не е само в червата. В тялото ти кипи микробен живот. А твоят микробиом е един невидим орган. А ето и неговите 10 ключови роли за твоето здраве, за които може би не знаеш. А сега е време да опознаеш твоя микробиом. Какво са про и постбиотиците? Пробиотиците са живи микроорганизми, чиято цел е да поддържат здрава целостта на чревната бариера и чревната функция. Пребиотиците са храна за пробиотика. Те са водата, слънцето и почвата за вашия микробиом. А постбиотиците са вещества, които пробиотиците произвеждат, докато се хранят с пребиотиците и имат незабавно действие с червата. А ето и 5 начина, по които постбиотиците помагат на микробиома, чревната бариера, имунния отговор, метаболизма и нервната система. Това прави PB Restore наистина различен. Цели 28 различни щама пробиотици, пре и постбиотик. И още нещо важно. Двойно капсулованата система защитава пробиотика от неблагоприятната среда в стомаха, за да достигне червата невредим. Външната капсула съдържа пре и постбиотиците, а вътрешната 28 пробиотични щама. А PB Assist е под формата на сашета с 13 пробиотични щама и пребиотик, защитени в микрокапсули. И вече знаеш, макропромените започват на микрониво. Кой пробиотик избираш ти? Сканирай този QR-код с камерата на твоя телефон и разбери как пробиотиците влияят на твоето здраве отвътре и отвън. Или се включи в моето събитие тази неделя.